Ще се биеш ли, Сянко? Ще се бия, да. Синът на Тони Стораро, Емрах, е готов за бой с Янков. Това стана ясно снощи, когато Емрах за пореден път се пусна на живо в TikTok, за да обясни какво се случва с цялата драма около него – Янков, Гош и Балкан Бист. Припомняме, че скандалът се разиграва вече близо 2 седмици след като Емрах качи провокативно клипче в TikTok, предизвиквайки Янков да се бият. Почти всеки, Най-време да излезеш от сянката кумбата и да станеш моята сянка. Впоследствие, в нощен клуб, Емрах и неговите приятели решават да прецакат Янков, като го оставят той да плати сметката. И такова. И по едно време изчезнаха всички. И сервитьора идва при мене. Абе, брат, вика, тия тук до вас изпържиха, вика, прави това. В смисъл, техното са паре. Не съм казал, ти си изпържил. Както и да е. Най-вероятно е той, защото все пак, нали, големият тарикат, 500 лева го бутат, както и да е. И аз викам, добре, готин, дай ще ти плата. Много неща се изговориха и от двете страни. Много хора също се включиха и заеха страна в цялата драма. Като масовият потребител реши да подкрепи Янков, след като във видеото на Балкан Бист се разбра, че Емрах се е отметнал от уговорката си да се видят. Балкан Бист даже предостави и чатове, разобличавайки допълнително Емрах и унижавайки го пред всички негови фенове. Въпреки множеството нападки, по нищо не личи Емрах да се е отказал от боя с Янков. Миналата нощ той качи видео, в което тренира в TikTok, като в описанието на клипа написа «Няма да ви разочаровам», като и прикачи към клипа песента на известният рапър Еминем «Не ме е страх». Малко по-късно се пусна и на лайв, заявявайки, че много скоро ще изненада Янков и ще се видят, като този път се закани и на Балкан Бист, който си позволи да го разобличи в негово собствено видео. Приятели, тук съм да се включа и да кажа няколко приказки за предстоящия скандал. Искам само да кажа на господин Ситленилеца да се подготвя много здраво. Не само. Защото много... Моренка, да? Кюрина Моренка, да. Чакай. Много скоро ще го посетя в тази зала неговата, с неговата приятелка женичката. Там Бисли, мисля, кафе. За него съм намерил един претендент. Ето го. Балкан! По-голяма вест на мен. Ще се биеш ли, Сянко? Ще се бия, да. Ще се бия и то много скоро ще го посетя в залата му. Само да чака. Ще го изненадам, без да му казвам. Цуп се поява. Бе, няма да си играем на думи повече. До тук бяха приказките и говоренето. Ще се видим в залата. Общо хората. Втората истинска причина е, че брата на Фики ми потвърди, че ще дойде в залата. Потвърди, аз бях супер добронамерен. Писахме си много колегиално. Много добре беше обмяната на информация между мен и него. Сега ще видите тези скриншоти. Потвърди, че ще дойде, не дойде и след това нищо не писа, нито да се извини, нито нищо. Аз знаех. Още деня преди това знаех, че няма да дойде. Много неща се изказаха, както от Янков, така и от Емрах. Такъв бой ще е да е. Не знам. Се види. Само да не ми за пред очите. Вече не искам да го бия на спаринги, маринги. Искам на улицата публично да го изложа просто. Разбирате ли? По-добре публична излагация, отколкото да го правя на спаринг. После да ми каже, брат, много си добър, наистина, добър боксер си. Кой си ти, бе, брат? Кой си ти, бе, мишленце? Наистина се радвай, че не си пред мене в момента, камти. Не ти се правя на тегав, не ти се правя на биjaч, казвам ти. Ако ще ми лаеш по интернет, ще ми се правиш на тегав. Заповядай. Аз не държа да ме правиш известен. Не държа да взимам пари, братле. Аз бих ти натрушил кокалите на всяко едно място, разбираш? Бих ти ги натрушил, сега бих слезнал, братле, казвам ти къде съм, слизам веднага, пукаме се, изобщо не ми пука, майфове, не ми пука, разбираш, не ми отива на годините, аз имам детенце, братле, голем човек съм.
Аз не си правя името на другите на гърба, разбираш ли? Господин Сит Ленивеца, така ще нарека, няма да си споменавам името. Няма за какво да говориш, че не си плащам сметка, защото никой не ти вярва, разбираш. Всеки знае кой е, колко пари има и така нататък, разбираш. И му викам следното. Къде си? Ела утре да направим един спаринг. И той ми вика друго. Аз даже съм качил на пост в TikTok. Къде си? Викам, айде да направим спаринг. Не мога, брато, аз съм готов за ринга. Така е, викам, аре, мане готов сметка, разбираш. То се занимавам с Сит Ленивеца. Много хора също си позволиха да коментират темата, след като се видя, че масовият потребител има интерес да гледа истински боксов матч между двамата. По всичко си личи, че нещата не изглеждат добре за Емрах, защото малко по малко всички се обръщат срещу него, след като разбират каква е истината за цялата случка и че реално той е виновникът за случилото се. Самия Янков сподели в клипа на Балкан Бист, че Емрах говори едно пред него, а в клиповете си в TikTok е провокативен и се прави на голям. Бе, брат, моля те, изтригва. Като иска нещо да направиш, ти пише на лично. А като иска да се зъби да си прави пиар, качва клипове. Мен ще да ми пише на лично. Кажи ми, брат, дай си номерът ти звънна. Кажи ми, ела утре там. Ако ще се биеме на улицата, потвърди, кажи, няма да пускам жалба. Аз имам дете, брат. Не мога по райони и глупости. Сеща. На години съм си вече и затова малко се отказвам. Ако ще на ринга, го идва в залата, треньор, да не е съдия, треньор има. Най-малко той контролира, защото тия удари, малко е така. С шамари ме удари тук зад главата. Ще се изнерва, братле. Нищо няма да направим. А и сега тук той каза, че да ме натиграя, ела, брат, много си добър. Аз и на улицата мога го кажа. Други замесени лица в конфликта между Стораро и Янков е и друго момче, също инфлуенсър с псевдонима Гош. И после с кумбата. Знам, че сте съгласни с мен, искате да го видите това нещо. Аз първо ще бия Даниел Хаха, после ще бия Хайперконг и ще му е багачето. О, Хайперконг, аз искам да го видя. Видимо, синът на Тони Стораро търси интрига и няма да се откаже, докато не я получи. Кой съм аз? Кой си ти? Или по-скоро, кой беше ти? Тухарче, помощчия, не да се правиш на мъж, когато не си. Викам те, не идваш, бягаш ми, говориш за улица, за ножки. Достатъчно вниманието обърнах. Ще се видим някъде. Ще се види наистина кой. За още подобни клипчета, новини и теми, свързани пряко и непряко с чалга индустрията, абонирайте се за канала.